Така, нямаме нито една кахамала дължа при децата. Семпай, съвлечи си лечето, ще тренираш Теодора Стефанова трети дан, която се подготвя за четвърти, след 24 години практика ще ти бъде партньор. Така, минимум от форми, които трябва да направиш са икьо, никьо, омотиора, ирминаге, котегайши, шико онаге, омотиора, тайджуцу, буки лаза, шико, кокюхо, сувари лаза, рототори кокюхо, буки лаза, цкигокон и айкикен, ич, минусубори и хидари но лаза. Имаш ли да питаш нещо преди изпълнението на самите форми и техники? Започваме техническия тест. Када дори? Икьо омотте. Яма. Када дори? Икьо ра. Яма. Катате дори. Икьо омотте. Омотте означава отвътре на японски, за тези, които не знаят. Вътрешна и външна страна е на техниката. Ката дори захват за рамото преди да удариме. Ура лаза. Яма. Менучи. Яма. Менучи. Икьо. Омотте. Яма. Менучи. Икьо. Ура. Яма. Минаваме към втората форма. Катадори. Никьо. Втора форма. Омотте. Яма. Внимателно, че това е много опасно. Въпреки, че изглежда легално. Никьо. Ура! Контрол на ръката. Яма. Не гледай в земята. Казвам съм ти къде да гледаш. Милиони пъти сигурно вече. Катате дори. Никьо. Омотте. Катате дори. Никьо. Ура. Не гледай земята, не ме виждаш мене. Трябва да гледаш всичко, което има около тебе на обзората на... Така като си не ме виждаш. Никой не виждаш. Това трябва да се поправи мгновено тази грешка. Менучи. Никьо омотте. Не изпускай ръката. Никьо. Ура! От мен учи.
Преминаваме към следващите форми на агелаза. Меночи или минаги. Меночи. Малко по-ново трябва. Меночи или минаги. Меночи. Потегаеш. От другата страна. Меночи. Потегаеш. Дръж да не паднеш. Яма. Добре. Катате тори. Шхонаги. Умотте. Катате тори. Шхонаги. Ура. Яма. Соларива. Рьоте тори кокухо. Яма. Хаджи. Яма. Добре. Така, букилаза. Вземи къста тояга в конните изкуства и кажи какво правиш с мен на японски пред всички. Не, това е кия, не искам Джо. По програма Джо. Ично свободи. Не искам да се влюлееш и да трепеш. Искам да бъдеш категоричен. Айде си. От начало. Ич. Ни. Сам. Ян. Обърни се сега на страни да видим и другите какво правят. Нино Субури. Йой. Хаджи. Ян. Така. Достатъчно. Сега искам да видя Мигино Лас. Излизане от тинята на атаката и посичане. В японските бойни изкуства всичко е доста семпло. Няма никакви излишни движения. Дистанция. Хаджи. Добре. Внимай да не потузиш китка. Йой. Хаджи. Ян. Браво. За първо техническо кю искам няколко неща да се оправят. Седни и ето. Така, на първо място съм писал да имаш стабилен център и да бъдеш категоричен в движението си. Тоест,
когато правиш някакъв вид движения, да не търсиш стабилността си, а просто да завършва категорично. Това нещо се прави с годините и за 5 кг е допустимо да се прави. Така че смятам се справи практически без нито една грешка, но искам 5 кг, докато стигне на четвърто, да бъде отъждествено с непрекъснато повторение. И с изчистване на тези неща, които ти казах преди малко и съм си ги записал също в протокола ти, който трябва да бъде връчен в Международната федерация на Комите Сенсей. Така че това нещо трябва да го изправиш, за другото според мен се представи отлично. Имаме и още нещо, което трябва да правим, това е скоростта, която се повишава на всяко едно Q. Това също трябва да се направи. Благодаря на всичките. Много моля да се скроим и да се поздравим. Ще изчакате отвънка около 10 минути, за да направя книжките на тези, които са взели изпит. Айде! 26 се тренира, 19:30, 28 от 10:30, който е тук. След това излизаме в кратка ваканция и във вторник на седмична тренировка. Тези, които искат от 19:30, който не на следващата събота на 11. Изправете се кръговете. Да.